вечерното тържество, което подготви Българска федерация по художествена гимнастика във връзка с 70-годишния юбилей на най-именитата ни, най-успялата ни, най-великата ни треньорка по художествена гимнастика, госпожа Нешка Рълкова. Днес, един ден след нейния юбилей. Вчера казах много неща от името на всички, от името на нейните златни момичета, от името на Българска федерация по художествена гимнастика. Позволих си да кажа, че го казах от името на всички вас, тези, които през годината се докоснахте до нейния творчески гений, до всичко това, което тя създаде на спортното поле, което накара хората в България, българите в България, извън България, всички онези, не само българи, които в годините успяха да се докоснат до невероятните композиции, които тя сътвори със своя талант, със своето сърце и които бяха пресъздадени от нас, нейните златни момичета. Убедена съм, че всички вас, че вие днес и винаги ще изпитвате едно истинско удоволствие, един респект към всичко това, което тя създаде и продължава да създава със своя абсолютно неоспорим талант. Да й пожелая да бъде много здрава, все така енергична, жизнена, бойна, неотказваща се да твори и да създава това, което най-добре умее да прави. Красота за всички нас, за всички вас. Бъдете живи и здрави, госпожа Рълкова, за много време да ви казвам с това. Слушам Илиана, как ви говори, ако сега се върнем назад и ви кажа, Нешка Рълкова! Честит юбилей!